Ah, pero sí, chuta. Скъсва нас. Един за един русич. Много често са русичи. Честно. Мога си е спокоен. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Интерекспо Център Цариградско шосе. Next Station Интерекспо Център Цариградско шосе. Много скърца. Първата станция на М4 с прегради. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Младост 3. Next station Младост 3.
Младост 3. Станция Младост 3. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа ни. При забравен багаж, моля незабавно освободете на телефон 02-921-2100. Внимание! Вратите се затваря. Следваща станция Младост 1. R41. А41 твърдите седалки. По-скоро с пластмасовите. Защото красата на много се възпитва с един финкерамич. Приближаваме млада с едно. Добре, добре. Така, така ще го направим. Ще ни гледаме нещата, не респективно. Добре, добре, няма нищо. И на вас, да, ще чакаме с метър. Там 55 за бизнес парк. Следваща станция Геомей Димитров. Next station Геомей Димитров.
Димитров. Еще минуту фора.